Продължаваме с колегата ми от Капитал Алексей Лазаров, главен редактор на Капитал. Преди една седмица с него анализирахме резултатите от първият тур, ефектите и какво предстои след балотажа. Ще започна сега първо. Здравей, Алекс, с въпрос. Днес фокуса сме поставили кой как ще управлява София. Пред какви предизвикателства се изправя този екип, който идва сега с големи очаквания и нетърпения на голяма част от софиянци? Ще видят ли наистина разлика и промяна бързо? Всъщност предизвикателствата пред екипа са супер сериозни, според мен, защото много хора си дават сметка как беше управлявана София през последните десетилетия, още от, според мен, края на 90-те до сега. Колегата ми Йол Николов преди време беше обърнал внимание, че всъщност столичния общински съвет под една или друга форма винаги е бил под контрола на тези, наричахме ги на времето, групировки, престъпни организации, които по някакъв начин доминираха престъпния свят в България през 90-те, СИК и ВИС. Имаше негласна оговорка според него общинския съвет винаги да е от ВИС, а пък кмета винаги да е от СИК. И така се получаваше, че един от председателите на Общинския съвет, Антоан Николов, той беше съдружник с Толи Таки, Толи Къро, забравял съм честно казано, Йоло знае най-добре, но един от ключовите хора във ВИС по това време. Самия Бойко Борисов беше с минало от, и продължава да е с минало от СИК. И някакси след това тук само можем да прехвърлим как тези интереси се прехвърлиха, защото примерно ВИС държаха капалнята Мария Луиза. Точно сега така. Тя примерно е под управлението на Вълка, на Румен Гайтански, известен с прякора така, Вълка. Да. И междуто вчера Борис Бонев това спомена на пресконференцията, че няма да има значение дали проектите са на Вълка, так и на други. Вметна го по така случайно, но тази тема очевидно стои и е разпознаваема от новия екип. Или така се надяваме. През годините това влияние върху Общинския съвет стана по-рафинирано, но никога не изчезна напълно. Общинския съвет в София не работи чак толкова много в интерес на софиянци, колкото в интерес на интересите, които стоят зад него. И това е първата задача, пред която ще се изправи новия общински съвет, според мен, и кмет, защото той няма да има мнозинство в общинския съвет, дори да приемем, че всички съветници, които са влезли с листата на ПП, ДБ и Спаси София, между другото, което е доста важен, изигра доста важна роля, според мен, в кампанията в София, дори всички те да са на страната на хората, те нямат мнозинство. И оттам нататък стои въпроса как могат да го намерят и до каква степен ще са склонни да правят компромиси. Това ще е много трудна игра, която от срещната страна всъщност е доста, доста опитна. Да, всъщност първото предизвикателство ще бъде да видим формиране на всички групи в Общинския съвет, защото там има представители с много малко съветници, както ВМРО имат. Един, те с кого ще се формират в група, освен ако не се променят правилата на Общинския съвет и един човек да може да бъде група, но не се очаква това. Следващото, и то вече тече като разговори, макар че официално за сега имаме сложена на масата само кандидатурата на Борис Бонев за председател на Общинския съвет. Кой ще бъде избран за председател на Общинския съвет? И оттам нататък, доколко продължаваме промяната Демократична България, с кого ще може да се сглоби в група. До сега, примерно, често решения на някои решения бяха спирани или пък не успяваха, или на тях се противопоставяха съветниците на Демократична България и БСП. Нали? Те бяха естествено в опозиция в един отбор. Дали сега ще могат да разчитат на БСП за прокарването на решения срещу ГЕРБ, е интересно да се види. На терен това ще може да се следи чак след няколко седмици. По-скоро сега са политическите договорки. Заявки, да. Аз ако правилно се ориентирам, хората около Васил Трезиев ще се опитат да изиграят така наречените динамични мнозинства, да си сътрудничат по различни. Тематични, плаващи. Да. Което е трудна за управление стратегия, но в тази ситуация на мен ми се вижда по-логична. Но тя ще е трудна и заради натиска на това, което се случва на национално ниво с ГЕРБ, Бойко Борисов и правителството, защото там натиска е много голям да се сформира много по-здрава и истинска коалиция от тази, която съществува в момента, което ще включва и договорки по места. Защото ако проследихте внимателно какво каза Бойко Борисов в нощта на изборите, той беше доста, доста краен, но Ядосен, да, за което има основание, защото ГЕРБ загуби много сериозни позиции, ако и като брой гласове да не е паднал толкова много. Но практически почти никъде няма мнозинство и ще трябва да договаря наново.
И ако го прави отделно, това е много труден процес. Много по-лесно, ако се постигне една договорка от Бойко Борисов на национално ниво, която през правителството да слезе в местните парламенти. Дали това ще се случи или как, не се наемам да кажа, но съм скептичен, че ще стане. Тоест, твоята прогноза е, че той ще се опита да договаря на национално ниво. Моята прогноза е, че ще предстои някаква форма на предоговаряне на тежестите в националната коалиция и в правителството, която на етапа според мен не може да се каже как ще приключи. Борисов ще иска вероятно преформулиране на сегашната ситуация, включително и с цената на това да се откаже от ротационния премиер. Моето усещане в замяна на това да има министри, които да са директно номинирани от ГЕРБ, вероятно и от ДПС в управлението, което пък се посреща на нощ, според мен, от Продължаваме промяната и Демократична България. Така че разговорите те първо ще започнат. Те ще се водят около бюджета, ще се водят около евентуални смени на министри, които може би ще настъпят скоро. Да, и другото стои въпроса дали София може да се изолира от този процес и да се опитат целият софийски екип и самите структури в Общинския съвет да намерят локално решение извън общата картина. Изглежда малко вероятно, но от друга страна също е хипотеза в сценариите. Другия проблем е, че този тип преговори и процеси непрекъснато забавят и определени решения. На практика това създадено за реформи управляващо мнозинство много бавно променя и взема решения. А пък продължаваме промяната Демократична България сега са изправени пред още по-голямо предизвикателство. Как ще се препозиционират или поне как ще разказват позиционирането си в управляващото мнозинство, защото те до момента го свежат от това, че другите си правят пиар с тяхното управление. Те са изправени пред по-сериозно предизвикателство, че до момента не успяват да изпълнят нито една от реформите, за които направиха това правителство. И те са блокирани от ГЕРБ и ДПС практически абсолютно навсякъде, с очакването, че до приемането на промените в Конституцията това състояние ще бъде търпяно. Но според мен прага на търпение вече е стигнат и промените, които в момента премиера се опитва да прекара в ДАНС, ако и нали, наистина смяната на шефа на ДАНС да не е точно реформа. Но въпреки всичко той беше абсолютно бламиран и от президента и от Борисов в това си усилие. Но усилията да се сменят регулаторите като КЗК, КФН, те до момента са абсолютно безрезултатни. Да, всъщност тези регулатори не са променени през последните повече от 2 години. Те на практика работят така, както са работили още от преди. Да, не защитават интересите на Борисов и Пеевски, съвсем откровенно, навлизайки в територии на различни бизнеси, което е абсолютно неприемливо към тази година, според мен вече. Какви са, според те, възможните хипотези? Биха ли тръгнали на евентуално така разваляне на сглобката, да я наречем, Продължаваме промяната Демократична България и потенциални нови избори, макар че кабинет може да бъде излъчен в този парламент и тогава те да останат в опозиция. На мен ми се струва малко вероятно. Волята и на двете страни, желанието и на двете страни е по-скоро на тази коалиция да остане. Въпросът е дали ще може да се преформулира по нов начин и да започне да върши повече работа от гледна точка на Продължаваме промяната и Демократична България. Да, и дали примерно пак при това преформулиране те какво могат да направят, така че да се гарантира реформа и смяна на хората в тези органи, която няма да е подмяна, в която отново накрая ще доминират интересите на ГЕРБ или ДПС. Точно така. Да, ДПС между другото продължават за сега да мълчат или много така само писменно да съобщават резултатите си, но от някои публикации, които се появиха в така близки до тях медии, виждаме, че Делян Пеевски увеличава заявката си за това, че ДПС е втора политическа сила и че той е единствения политически лидер в момента на терен. Аз не смятам, според мен пика на, така да го кажем, на тази последна ера на Пеевски вече е преминат неговото влияние, така или иначе е силно преувеличено. Но тук нататък, то се дължи най-вече на публичните му прояви, но тук нататък според мен по-скоро ще намалява. То така или иначе пречи на абсолютно всички останали, включително вероятно и на него самия. Така че мълчанието му през последните седмици от между първия и втория тур, за вас го тълкувам като проява на разбиране, че всяка една негова публична проява повече дразни, колкото помага. Може да навреди.
Добре, ще продължим да следим и новините и анализ в Дневник и Капитал. Да завършим тази серия от следизборни разговори с нещо, което е важно и не трябва също пък да бъде забравено сега от появяващите се следващи големи предизвикателства и пред националното и пред местното управление. Как ще трябва да се връща доверието в изборния процес и въобще връщането на хората към това да решат да се включат в следващи избори и да упражняват правото си на глас след това, на което бяхме свидетели? Огромното количество невалидни бюлетини, посланията, че вота трябва да бъде опазен дори след като е даден, и много ниската избирателна активност на повечето места. Изключително важен въпрос, защото всъщност първият тур на тези избори, от който зависеше разпределението в общинските съвети, беше според мен един от най-демократичните избори, откакто през последните 30 години се провеждат нормални избори. Той беше толкова непредставителен, колкото нито един от изборите до момента е бил, с толкова съмнения за манипулации, че резултатът категорично не отразява според мен настроенията на хората, и това е изстрел в краката на демокрацията, и то доста, доста сериозен. Трябват много сериозни усилия, според мен, по смяна на изборната администрация, по-прозрачни процедури. Как точно, не се наемам да кажа, но е изключително важен въпрос за следващите избори, които са европейски. Те не са толкова важни за различните интереси и мафии, които контролират общинските съвети по места, но въпреки всичко това, което стана сега, непълно непостимо. Но са важни и за позиционирането на част от партиите на европейско ниво и в така наречените европейски политически семейства, и от друга страна за позиционирането на тези формации, които са антиевропейски, нали, насякъде и в Европа. Обикновено при европейски избори се раждат или така печелят популярност антиевропейски партии, което е достатъчно опасно за и без това разделеното българско общество. Друго нещо, което видяхме от видеята и което също много силно ми направи впечатление, в малките места, то може би и преди е било така, но сега го виждаме благодарение на видеонаблюдението, колко хората също приемат, че може нещо да направят и да преразпределят с гласовете. Да, държавата не съществува там. Има по-скоро такъв тип племенни отношения, които ти... Да, които накрая решават да обезмислят изборите. Извън политиката и правилата. Да. Добре, ще следим всички тези теми и в Дневник и Капитал. Пожелавам успешен ден и хубава седмица на зрителите, читатели, слушатели на Какво ще става.